Здравейте, аз съм Деница. Ако не сме се запознавали до сега онлайн, аз съм създателката на Мили думи и сертифициран преподавател по позитивно възпитание. В това кратко видео днес искам да ви дам 9 практики, които наистина могат да помогнат да променят ежедневието ни с малките деца и да го направят по-леко. Да, по-леко, защото ежедневието с малки деца винаги ще има някои предизвикателства, но надявам се с тези идеи да се ориентирате какво мъничко може да промените в ежедневието, за да се случват нещата по-лесно. И във всяка една ситуация с децата имаме средата, където се развива ситуацията, т.е. дали сме навън в парка, в къщи, на гости или някъде другаде. След това основен участник е детето или децата и ние също. И първото пространство, първият шанс да направим нещата по-лесни е като контролираме средата, където протичат нещата. И тук първата практика, която мога да ви дам, е така да планираме деня или така да редуваме от едно занимание към друго, че да следваме един естествен ритъм. За малките деца между 1 и 7 годинки наистина имат нужда от моменти на свързване и близост с мама. И когато тяхното резервоарче на внимание и свързаност се изпълни, зареди, тогава децата имат възможност и капацитет да правят нещо по-самостоятелно. Тук елементарен пример на тези моменти с мама може да е дори нещо от нормалното ежедневие, може да е къпане, може да е хранене, може да е игра, може да правим някакво занимание заедно, например, не знам, рисуваме, оцветяваме, играем с пластилин или нещо подобно. Но тук целта е да не е това нещо, което го правим механично. Например, детето си е на 2 годинки и си яде самичко, ние стоим до него и си гледаме телефона или преглеждаме имейла на компютъра или нещо подобно. Това няма да даде на детето усещане за свързаност и сигурност. Затова каквото и да е заниманието, идеята тук на тези моменти с мама или съответно и с тати е да има това наистина внимание към детето, така че то да почувства свързаността. И когато това се удовлетвори, след това детето е способно, има капацитета да прави нещо по-самостоятелно. Тук самостоятелната игра не значи, че детето е самичко в стаята. Мъничките деца под 3-4 години е напълно нормално да имат нужда от физическа близост, за да чувстват сигурност. Но, например, ние може да правим нещо, дали работим на компютъра, готвим или нещо друго и детето е в близост до нас, но реално си играе самостоятелно. И също още един момент на редуване е самия вид дейност. Тоест имаме дейности, които изискват от детето неговата концентрация, то развива нови умения, изразходва енергия в това, което прави. И след това пък имаме и действия, в които детето наистина разпуска, смее се, тича и не изискват такава концентрация и съответно там детето се зарежда повече от тази дейност. Това не значи, че някои дейности са добри или лоши, не, просто са различен тип. И когато детето е било концентрирано, дали е редило пъзел, дали е помагало, както тук съм сложила на картинката, помагало ни да посадим някакви цветенца и е трябвало да слуша нашите инструкции, като сме казали, дай сега лопатката, ето тук да налеем вода, я да преброим колко семенца слагаме. Това е изисквало концентрация. И в следващия момент, как да кажа, нервната система на детето е леко изтощена, има нужда от разпускане и тогава ще са дейности, които, детето се смее, изразходва енергия, може би плиска се в ваната, прави мехурчета или пък тича из къщи, или може би духа мехурчета в вятъра, или дори се търкаля по пода, скача по възглавница и нещо подобно. Но когато имаме един такъв естествен ритъм, всъщност това прави преходите много по-лесни. И един пример елементарен, който мога да дам е когато детето търси близост с мама, защото може би допреди малко си е играло самичко за, да кажем, 10-15 минутки. Това е типично за едно детенце на 2 годинки. И в следващия момент, минали с тези 10 минутки, само че на мама й трябва половин час да разготви обяда.
И това мъничко детенце идва и търси внимание. Мамо, мамо това, ела да ти покажа, ела да играем заедно, искаме ли какво си. И мама каза, чакай малко, още не съм готова с манджата, изчакай, сега идвам, поиграй си още малко сам. И ето веднага тази битка, защото детенцето вече е минало момента на самостоятелност и сега търси тази свързаност. Автентичното или натуралното би било да му дадем този момент за свързаност, ако не може да се отделим някакси, да го включим към това, което правим, да поговорим с него, да отделим някакво внимание паралелно с нашите действия и то тогава отново ще може да се отдели пак за 10 на минутки и така. Също в дейностите, които правим, ако не знам, нещото, което изисква концентрация, например, сме в супермаркета, искаме детето да сътрудничи, дай сега да намерим това, дай сега да намерим това. В следващия момент, ако отново отидем на място, където изискваме от детето да следва инструкции, да стои тихо, мирно, спокойно, а то вече е минало тази част от вълната, нали, тогава също ще ни е трудно. Целта тук не е да корим някакви сложни планове за ежедневието, но просто да разпознаваме, сега правихме това, може би ще е по-лесно да преминем към еди-кое си, как лекичко да нагласим действията, дейностите, които правим през деня, за да може да по-плавно, естествено и без борби да преминаваме от едно към друго. Следващия момент тук е малко подобен, може да ви се струва, че е същото нещо, но това са рутини и ритуали. Рутини е редът на нещата. Например, първо мием зъбите, после обличаме пижамата, после четем книжки и после изгасваме лампите. Това е рутина. А ритуал е как правим всяко едно от тези неща. Ритуалът за миене на зъбки може да е, ти взимаш четката, аз слагам пастата, после ти сядаш и тук, после аз пея песничката за белите зъбки, ти отваряш устата, измиваме ги и аз те гушвам и те отнасям в леглото. Това може да е ритуалът за това конкретно действие, което правим заедно. И когато децата изградят един такъв ритуал и свикнат с него, те сами започват да го търсят, ние си го повтаряме и това ни спестява и на двете страни много. Защото за нас това ни спестява това всеки път да измисляме някакъв игрови подход или начин, по който нещата да се случват лесно. А за детето, когато си има ритуал, който му е познат и му харесва, той има желание да сътрудничи. И може да отнеме време да си изградим тези малки ритуали, но може да направим такива ритуали за много части от деня и така много да намалим борбите и неприятните моменти. Също може да си имаме, ние вкъщи си имаме, например, ритуал, когато отиваме в супермаркета. Как синът ми взима количката, къде се вози, как аз му казвам кое е следващото нещо от списъка, той ми помага да го открием и по този начин в 90% от случаите пазаруването ни минава много лесно. Също, често малките деца най-много се затрудняват с моменти на преход. Например, приключили сме вечерята и сега е време да отидем да се изкъпем. И тогава може да имаме много простичък ритуал. Тук съм дала примера, че качвам детето на конче и отиваме до банята на конче. И понеже на детето тези 10-15 секунди са много приятни, примахваме тази борба и хайде бе, маме, няма ли да ходим, стига вече, заслужава си, в началото изисква малко усилие да измислим, да намерим този ритуал, който ще работи за нас и нашето детенце, но в момента, в който го намерим, следващата стъпка е да го повторим отново няколко пъти и бързо се превръща в ритуал и след това вече усилията драстично намаляват. Заслужава си. Следващият елемент, което е практика, по-скоро малко и на осъзнатост, е това да намалим. Защото много е лесно да се претрупаме с неща. Но тук става въпрос за това да намалим екранното време. Екранното време създава приятни емоции, докато го има, но в момента, в който изключим екрана, махнем го, създава една фрустрация и когато детето го търси и иска и ние не му го даваме, това също създава фрустрация. И тази фрустрация ще се прояви в доста лошо поведение. Затова, когато намалим екранното време, всъщност много повече моменти от деня минават по-лесно. Също нещо, което не винаги се говори много за него,
е да намалим броя на играчките. Вече има достатъчно много научни проучвания, които показват, че деца с много ограничен брой играчки всъщност играят по-продължително и имат по-креативни игри и развиват по-добре умения в играта. Защото големия брой играчки първо създава едно затруднение на избор. Т.е. детето гледа планините от играчки и се чуди, сега какво да хвана, сега какво да хвана. Та е по-трудно на детето да влезе в играта. Второ, в момента, в който хване една играчка и започне да играе с нея, лесно се разсейва. Тоест, играе с камиончето 2 минути, после вижда трактора, после вижда някаква музикална играчка, после хваща една другата с батериите и по този начин всъщност детето не потъва в една определена игра и след няколко такива смени се изтощава и за 5-10 минути приключва времето на игра, детето му е трудно и идва да търси нас. Затова наистина опитайте, ако вече имате много играчки, те са прекрасни, не искате да ги изхвърляте или дарявате, окей, но това, което може да направите е ротация на играчките, т.е. голяма част от тях да са прибрани някъде, където детето не ги вижда и по този начин да ограничим броя на играчки, които са налични и видими за детето. И това е абсолютно същия принцип е валиден и за нас самите като възрастни. Тоест, колкото повече неща и вещи имаме, дали в кухнята, което да ни затруднява процес на готвене, дали в другите стаи, няма значение. Но колкото повече неща имаме, толкова повече подреждане и поддръжка изискват тези неща и толкова повече ние сме също претоварени от избор. И много по-лесно е да се избера между 3 опции за дрехи, отколкото между 30 опции за дрехи. И това може да изглежда като нещо много малко и дребно и не свързано с родителството, но отново има достатъчно научни проучвания, които показват, че всеки един път, когато трябва да правим такъв избор, това отнема малко от нашия капацитет да осмисляме, претегляме нещата. И в един момент логическият ни мозък, който постоянно трябва да взима тези решения. Коя чиния, кои дрехи, къде да прибера тези книги, къде да ги подреда, прибрах ли еди кое си, измих ли еди кое си. Всичко това изтощава и в следващия момент, когато имаме някакво затруднение с детето, имаме по-малко капацитет да се справим ефективно. Следващото нещо, което не е директно практика, но както да намалим някои неща, които ни създават затруднения, тук иде да увеличим нещо, което всъщност ни направи родителството по-леко. И това е времето в природата. Тук 3 причини защо е хубаво да имаме повече от това време. Първата е, че времето навън в природата е наистина полезно и заземяващо за децата. Наистина отново има достатъчно проучвания, които показват това, че да сме навън, на въздух, на простора, в досек с птички, растения, животинки, погледът ни да се рее надалеч. Това действа много успокояващо и заземяващо за нашата нервна система. Тоест, онези дечица, които може би са натрупали фрустрация, дали от времето в къщи, дали от игра с други деца, дали от времето на ясла или детска градина, за тях това време в природата наистина буквално е лечебно и същото е валидно и за нас, защото и нашата нервна система работи по същия начин. Втората причина това време да е прекрасно е защото децата са създадени да бъдат в природата и съвсем по-лесно си намират занимания, които да правят там. И наистина повечето малки дечица обичат да играят с кал, да скачат в локвички, да играят с вода, да събират камъчета, листа, шишарки, кестени, цветенца, охлювчета и какво ли още не. Така че тук е един момент, когато сме в природата, от нас се изисква много по-малко усилия да подкрепим играта на детето, да му намерим някакво занимание, защото този процес се случва много по-естествено. И третата причина е, че отново природата е точно правилният начин на сензорна стимулация. Тоест, то е не сензорна стимулация, ами то е подхранване за сензорните усещания на децата, което отново влияе много добре на тяхното мозъчно и физическо развитие. Защото в природата децата много повече клякат, тичат, скачат, катерят се и опознават света по един такъв естествен начин. Сега, според това къде живеем,
тази природа може да изглежда по различен начин. Може да е градината в двора, ако имаме двор, може да е някъде в гората, може да е някъде в парка. Но тук единственият момент, на който искам да обърна внимание, е, че ако отидем в парка и детето е на катерушки с 20 други деца, това не е точно същия момент на природа. Защото при взаимодействието с много други деца, техните писъци, тичане и така нататък, може да бъде по-скоро натоварващо за детето или за някой дечица, докато тук идеята е наистина фокуса да е повече върху взаимодействие с природата. Следващия момент, освен това къде ни се случват нещата, под какъв ред ни се случват, по-скоро към средата, може да обърнем внимание на практики, които помагат наистина на детето и на нас в ситуациите. И тук първата е да си изградим наистина качествен сън. Знам, че за това много се говори, може би сте го чували много пъти, но наистина се заслужава да му обърнете внимание. И тук достатъчно качествен сън не само за детето, защото вече мисля, че родителите сме добре запознати с това как качественият сън влияе на развитието на детето, на емоционалното му състояние през деня, на капацитетът му да внимава, да слуша, да сътрудничи и да следва инструкции, но абсолютно по същия начин влияе и на нас. Вече отново има проучвания, които показват, че недостатъчният сън увеличава нашата емоционална реактивност. Какво значи това? Че много по-лесно се ядосваме, изнервяме, реагираме остро и колкото по-ядосани, изнервени, стресирани сме ние, толкова по-стресирано също реагира емоционално и детето. Вместо да успеем да спечелим сътрудничество, ние викаме и кряскаме, което създава негативни емоции за детето, то ги излива с лошо поведение и изобщо се получава един доста нежелан, омагьосен кръг, където ни е трудно и отново преминаваме от една трудна ситуация към следващата трудна ситуация, към следващата трудна ситуация. Та, ако си мислите, че тези дни детето ми супер много се тръшка, аз съм изнервена, трудно ми е да се справям, не мога да запазя търпение, вместо някакви родителски техники, може би просто всички участници имате нужда от по-добър качествен сън. Затова абсолютно си заслужава да прескочим някои домакински работи вечерта, да осигурим качествен сън за детето. Ако трябва, това може би значи да обърнем повече внимание на режима, да поработим с консултант по сън и по същия начин и за себе си. Да си легнем на време, да си осигурим качествен сън, шум, светлина, каквото ни пречи да контролираме тези неща, така че да си дадем тази възможност на следващия ден да имаме капацитетът да влезем в родителските ситуации с повече търпение, повече емоционална регулация и тогава нещата наистина ни се случват много по-лесно. Следващата практика, то е и умение, е това да владеем корегулацията. А корегулация е процесът, в който всъщност децата се учат как да се успокояват. И това е когато тяхната нервна система е извън контрол поради някоя силна емоция и към тях се приближи един любящ, грижовен, добре регулиран възрастен. Това помага на детето да се успокои и те по този начин учат как да се справят с емоции и как да се самоуспокояват с времето. И тук също корегулацията ни помага наистина да се фокусираме върху корена на лошото поведение. Защото когато детето е ядосано, фрустрирано или пък може да е заредено за някакви свръхпозитивни емоции, например да е свръхразвълнувано. Това поведение може да се прояви в детска агресия, като удряне, хвърляне на предмети, може да се прояви като неслушане, като момиченцето, което изобщо си запушва ушите, или пък това момиченце, малкото, което се е качило на масата и скача отгоре. И вместо да се опитваме с граници да контролираме поведението на детето, като стига си хвърлял, няма да ти позволя да се качваш оттам, сега ще те сваля, как така не ме слушаш, вместо всички тези борби, корегулацията, да разпознаем емоцията, да помогнем на детето да се справи с нея, автоматично отстранява всички тези редици трудни поведения. И няма да навлизам в детайли за корегулацията, тъй като имам други ресурси посветени на това, но съвсем накратко, това е спокойното ни присъствие, когато детето е разстроено,
Това е спокойното ни присъствие, когато детето е оплашено. Това е спокойното ни присъствие, когато детето е ядосано и може би да е придружено с някакви разумни граници, да го спрем, да не удря, да не хвърля. Следващата ключова и изключително полезна практика, това е да подкрепим детето да развие самостоятелна игра. И тук ние сме участници. Нали? Детето най-вероятно няма да го развие това от само себе си, ако липсва правилната среда или ако ние винаги отиваме и играем с него. Затова иска се малко от нашето участие и детето тогава развива това умение. Но самостоятелната игра ни дава точно това, което виждате на картинката. Възможността детенцето щастливо да си играе с нещо, а ние да имаме момент. Дали за почивка, дали да свършим някоя наша работа, но ето отново намалява значително усилията, които се изискват от нас в този момент. И самостоятелната игра не е нужно да бъде с играчки, като детето подрежда пъзел или сглобява лего или си играе с куклички. Самостоятелна игра е всяко нещо, в което детето е вглъбено и му носи удоволствие и то прави самичко. Тоест за детенце на 2 годинки буквално може да има една паница с сух фасул пред него и то просто да играе така с ръчичките в фасула, да чува звука от фасула в паницата, да усеща сензорното усещане, да премята този фасул от една купа в друга и после с един чарпак отново да го връща. Това също е самостоятелна игра. Или пък си играе с мехурчета от веро на мивката, или пък дори си играе на подреждане и подрежда стаята, или с една митла обикаля къщата. Тоест няма значение какво е конкретното нещо и дали има някакви играчки включени. Важно е детето да е вглъбено и да получава удоволствие от това, което прави. И ако детенцето се затруднява с започването на тази самостоятелна игра, ние може да му помогнем с тази техника на въведение и отдръпване. И тук колко голямо е това въведение и колко време продължава, зависи много от къде е нашето детенце с това умение. Ако сега тепърва започва да се учи да играе само, малко повече подкрепа от нас. Ако вече се справя доста добре, тогава подкрепата е по-маничко. Но въведение и отдръпване, например, изглежда да помогнем на детето да започне с някаква игра и след това леко да се отдръпнем. Например, детето казва с мамо, скучно ми е, ела да играеш с мен. Окей, взимаме една, две, няколко играчки, слагаме ги пода. Какво може да направим сега с тези купчета? Виж как могат да се подреждат. Да, и ти ги слагаш, и аз ги слагам, и ти слагаш едно, и аз слагам едно. След минутка спираме да говорим и само слагаме. И след минутка спираме да слагаме и само стоим до детето. И когато видим, че то вече само прави нещата, видим, че вниманието му е така добре насочено към това, лекичко се отдръпваме. Отново, както вече споменах, с по-маличките деца, те имат нужда от нашата физическа близост. Така че в един такъв момент, ако ние излезем от стаята, това може да стресне детето и да му прекъсне самостоятелната игра. Но ако само се обърнем настрани и, например, хванем нашата книжка, компютъра или подреждаме неща около детето в близост, това може да му даде това усещане за сигурност, което му позволява да продължи да си играе самостоятелно. И колкото повече развиваме тази самостоятелна игра, толкова по-добре и по-продължително детето може да го прави това нещо. И става все по-лесно и по-лесно за нас. И следващия момент е наистина да се фокусираме върху няколко практики, които помагат на нас. Защото има моменти, когато нямаме контрол над средата, налага се редът на действията да не е най-лесния или натуралния, или пък детето е изтощено, по-емоционално, гладно и тогава то ще се затрудни повече в ситуацията, но ако ние имаме достатъчно капацитет да влезем в тази ситуация с позитивно възпитание, това наистина много помага. Тук 2 практики, които помагат. Първата е за себе си да си осигурим малки моменти на разтоварване. И тук за какво става въпрос? Може да си представите, че ние сме като една тенджера под налягане
И през деня, ситуация след ситуация, която изисква нашите усилия, внимание, умения за разрешаване на проблеми, натрупва се и всъщност напрежението, налягането в тази тензора под налягане расте. И затова е важно от време на време да пускаме клапане, тази насъбрана пара да излиза. И така имаме повече капацитет да се справим с следващата трудна ситуация. Тук съм написала 10 до 30 минутки, 1-2 пъти на ден. Сега, много зависи от това колко точно време прекарваме с детето, колко стресов ни е деня, колко дечица имаме, на каква възраст са те, но колкото повече такива микромоменти, дори да са 2 минутки по 3 пъти на ден, пак е по-добре от 0. И какви може да са тези неща, които ни позволяват така да отпуснем парата? Различно е за всеки човек. Например, аз обичам да пия чаша чай на спокойствие или обичам да излизам на разходка с нашите кучета, дори и детето да дойде с мен. Тоест това разтоварване не значи, че ние сме сами някъде, там си почиваме, пък детето го няма. Ако имаме този шанс, прекрасно, но ако нямаме този шанс и децата са с нас, то тогава трябва да намерим шансове да си дадем разпускане на нас паралелно с грижите към децата. Тази разходка също може да е с детето, може да е някакъв вид движение, защото ние наистина, хората, сме създадени, нервната ни система освобождава стрес и напрежение чрез движение. Дали това ще са танци, аеробика, да правим някоя активна игра с детето, в която го премятаме, въртим или нещо подобно, може да е прекрасно за детето и да ни даде това малко раздвижване и разтоварване и за нас. Или пък имам една приятелка, която обича да ходи да пазарува сама и с мъже, това е една такава практика, която те имат. На всеки няколко дни детето е с него, тя отива да пазарува сама и това е такъв момент на разтоварване за нея. Да помислете за вас, кое е това нещо, което може така да го включите, може би сутрин е едно нещо, следобед е нещо друго, но мънички моменти, в които леко да отпуснете парата, защото в следващия труден момент с детето това ви дава капацитет да откликнете позитивно. И ако предишната техника бяха за микромоменти, то тази техника е много това по-голямото умение да обръщаме внимание и на нашите нужди. Защото съвсем естествено е като родители или на първо място са ни децата да са нахранени, отпочинали, чистички, добре облечени и така нататък. Да си погрижим за техните директни, видими, явни нужди. И тогава понякога нашите нужди остават на заден план. Но когато нашите нужди не са удовлетворени, това абсолютно създава фрустрация и отнема от нашия капацитет да сме търпеливи, емпатични, разбиращи, емоционално щедри с децата. Така че не е възможно да бъдем добри родители, ако нашите нужди са 0. И кои са онези по-големи нужди? Да, ние може би обръщаме внимание на съня или храненето. Повечето от нас не прескачат супер много хранения едно след друго покрай грижите за децата. Но кои са онези други неща, които ни зареждат емоционално, връщат ни към себе си и ни позволяват, да бъдем по-добри хора, по-автентични, по-истински, да се чувстваме по-добре. И когато се чувстваме по-добре със себе си, ние автоматично се чувстваме по-добре и в ролята си на родители. Например, за мен това може да е качествено време с приятелка, качествено време само с партньора или да имам възможността да се позанимавам с някое хобби. От тази година започнах да плета, понякога това е да поплета на половин час на спокойствие, докато детето си играе самостоятелно, например. Отново, поканата тук е да помислите за кои са онези нужди, които са останали там някъде на заден план. Може би е това време с приятелки или времето с партньора. И ако в момента е от дъжд на вятър, има ли начин това нещо да започне да се случва, например, веднъж в месеца? И когато успеем да го направим да се случва веднъж в месеца, може ли след това да успеем да го правим на всеки 2 седмици? И ако това е прекрасно и това ни устройва чудесно, или пък ако искаме още от това нещо, дали може да направим да се случва всяка седмица? Тук наистина някой път, като си мислим, кога ще отида на вечеря само с партньора, може да не е вечеря, може да е обяд, може да е закуска, когато децата са при баба и дядо, ако имаме такъв шанс, или са в детски център и ние си даваме буквално 1 шанс, в който да сме само двамата.
Как ще изглежда това нещо? По някой път целта ни е такава и си мислим, никога няма да успея до там и се отказваме. Нали, може ли да упростим малко по-малка версия, много по-лесно да раздвижим нещата и поне до тук да удовлетворим тази нужда, ако не на максимум. Това бяха основните практики и отново ще ги повторя, за да имате този голям поглед. Но това е да следваме един естествен ритъм на дейностите, така че преминаването от едно към друго и самите дейности да се случват много по-лесно. Да си изградим работещи рутини и ритуали за сутрин, вечер, хранене, преобличане, излизане, всички от тези неща, които се случват всеки ден. Ако могат те да започнат да се случват по-лесно, има огромен ефект. Ако може да обърнем внимание и да намалим екранното време, броят на играчки, нещата, които ангажират нас. Ако може да си дадем малко повече време в природата и уикенда, вместо на мола, да излезем някъде навън. Ако може лекичко да променим графика на деня, така че да си лягаме на време, да си осигурим по-добър качествен сън. Ако имаме възможност да обърнем, да практикуваме, да развием това умение за корегулация, ако да отделим време и внимание да подхраним самостоятелната игра, защото това е умение, което на нас ни се отплаща толкова много и е толкова също полезно за децата, защото децата чрез самостоятелната игра развиват умения и преработват емоции. Тоест детето, след като си е играло самостоятелно, обикновено е доста по-способно да сътрудничи, по-регулирано е, по-малко тръшкане и много други ползи. Да си осигурим мънички моменти, да изпускаме парата през деня, така че да имаме капацитет за позитивно възпитание и наистина да не забравяме, че и нашите нужди са приоритет и когато успеем да ги удовлетворим, това всъщност ни помага да се чувстваме по-добре и нещата да ни се случват много по-лесно през деня. И сега, ако виждате, надявам се всички виждате, че с тези 4-5 се справя много добре и мога да обърна малко повече внимание на 1, 2, 3 неща. И сега, ако вече сте се ориентирали коя практика искате да развиете повече, няколко ресурса, които аз имам и могат да помогнат. Първият е мини-курс нужди на малките деца, в който много по-обстойно разглеждам този ритъм, рутина и как да ги създадем и изградим. Също сега на 27 септември предстои вебинар, изключително отдаден, фокусиран в дълбочина за емоциите. Защо е необходимо да подкрепяме децата с емоциите, как точно, какви са тия емпатия, валидиране, как звучат, как изглеждат за детенце на 2, за детенце на 5, кога не работят, как да подкрепяме детето през по-силно емоционален период. Всичко това ще е включено в вебинара. Също, ако пък самостоятелната игра е нещо, което искате да развиете, имам вебинари за това, как да научим детето да играе самостоятелно. И всички тези ресурси са включени в моята програма и общност Мили мами. Така че, ако решите да се включите в Мили мами, защото искате да възпитавате с уважение и любов, но понякога имате ситуации, където се чудите, сега тук не разбирам какво точно да направя. Мили мами включва една огромна видеобиблиотека от почти всички мои ресурси на стойност над 700 лева, но също включва и лична подкрепа от мен. Възможността да се чуем онлайн, да ме питате въпроси или да ги зададете под писмен формат в дискусията и аз да отговоря точно за вашето детенце или дечица, точно за вашата конкретна ситуация. Освен това, всеки месец имаме и онлайн срещи, където дискутираме нещата директно. Ще чуете идеи и включвания и от други мами, които имат същите предизвикателства и също част от общността и консултант по детски сън, който може да подкрепя в посока режима и проблеми при съня. И това, което вече 3 месеца майките участници в Мили мами постигат, е повече яснота, това разбиране защо детето прави така. И когато имаме истинско разбиране, не се налага да не изостяваме някакви практики, да се сещаме за някаква теория, защото ние инстинктивно тогава знаем как да отидем. Детето има нужда от еди кое си, прави така, защото тази потребност не е удовлетворена и тогава може съвсем естествено да откликнем и да действаме позитивно. Което и на нас, и на децата ни носи много повече спокойствие, намалява стреса в ежедневието и ни дава и повече свързаност.
Изглежда ето така. На едно място в платформата са събрани цялата библиотека от образователни ресурси, които са разделени на кратички видеа, които може да гледате или дори да слушате в движение, в колата, докато вървите някъде с детето. И също и там ние нещо като форум или дискусионна група, където може да зададете вашите конкретни въпроси и да получите идеи от други мами. И сега, като последен подарък, изненада в това видео, може да използвате кодът 9 практики за всички ресурси, които са на моя вебсайт. Кодът е валиден до края на седмицата, до краят на 21 септември. А ако имате някакви въпроси, винаги може да ми пишете по имейл или в социалните медии, за да ви дам малко насоки и ориентир. Благодаря ви за вниманието и до скоро!